Истина ли е или е просто интернет фантазия, това, че се възражда групировката ВИС-2? Става дума за това, че има интернет група във Фейсбук. Има страница, страница, в което няма нищо чудно. Повечето компании имат страници там. Има и страница, която се казва Васил Илиев на латиница, която е посветена на братите Илиев. Какво доведе до тази идея да бъде възродена ВИС-2? Затова се пише от няколко месеца в вестниците. Но като че ли хората не го възприемат много насериозно. Всеки е свободен да прави в рамките на закона каквото прецени. Ние имаме ресурси и сме преценили, че ще направим нещо. Не виждам нищо, което да ги плаши и да ги стресира.